част втора на разговора с нашите гости. SBM Римака. Изтървахме знака. Виж, в Рима даже влизам. Добре, как се заразихте с шановируса? Тя историята е много дълга, братле. Ще бъда кратък. Като малки в училище аз и Атила правихме една собствена група. SBM като беше соло. Много се хейтахме, по принцип бяхме нещо като конкуренти, но това за други работи. След време нещата се развиха, продължахме да го правим, обединихме се в едно. И един диджей, няма споменавам името, само ще спомена лейбъл Извънземни проекти. Зени, уж да ни помогне, уж това онова. Накрая видя, че са в интернет нещо вървело, не вървело, па един я не му харесал. И се опита така направи, че да ни изкара да вземе само Атила и SBM при него, а другите да ни отритне, сееш се? Що не искаш да му обаче моите хора, братенце, казаха, нема стане, разбираш ли? Респект, милене, много респект, братен, нема ядове, детски работа. Разбираш ли ми, оттам се взихме и си казахме, фак на всички, бате, SBM, Атила, Римак, Жепец, Шано Крил, сами си бъдем продусери, сами си бъдем менеджери, сами си бъдем всичко, брат. Защото има много хора и до ден днешен, които взимат таланта на някакъв човек и се възползват от него само за да трупат дивиденти и нищо повече. Това коя година е? 2002, трета нека. Сигурност не мога така. Не, 2006. 2006 се случва това. Да. Докато работиме, 2007 се разделяме, няма значение, това са стари неща, респект за Дарк Степа, той е също артист, колега, няма проблеми. Но няма да те лъжа, разбираш и кам си истината. Респект за целия и умей, всички тумахлавки са заровени, няма проблеми, хейтвали сме се, да, няма ядове, също имаше там клипчета за Шано, където ще ни копат с едни лопати, няма проблеми, негъра не му отиваше лопатата, не ще хоже. Респект, много любов за всички колеги, не спирайте да творите, не спирайте. Това са минали неща, тогава всички сме били малки, зелени. Но да, Шано Крю създаде след разпадане на извънземни проекти. Нали, държиме да го отбележим тогава началото на Шано Крю. Нали. Защото не искаме да става Манагуа плюс Атила, защото все пак на времето песните бяха Манагуа плюс DJ Dark Step. И искаме то плюс да отпадне и решихме да обединим всичко в едно име и да няма такива Манагуа и Атила или нещо такова, и всичко стана Шано Крю. Да. Добре, а нали следите как правим нещата от корена на дървото? И сега дигаме вече стеблото нагоре, затова говорим за Шано Крю и затова е важно ти неща да ги кажем, за да стигнем там до оня диск и така. Да, държа да кажа пак, че нямаме вече никакъв хейт, няма нищо. Дори не съм имал такъв въпрос. Питах как се заразихте с Шано вируса и сега те питам тебе. Не как стана Шано Крю. И аз заради Римака се запалих, така искам да кажа. Нищо всеки казва, защото... Това е важно, защото минаха много разправи, много години в кълъбълъци и в хейт. А тя отихнала тая връжда, често казвам. Да, всеки път всичко е one love, peace, respect. Аз правя музика, защото я обичам. Те не заради някой или да връщам на някой или някой да дразни. Добре, виж. В началото като че ли имаше повече заразени с този вирус, за който говоря. Има предвид в клиниката, не сред феновете или бъркам? Ами и сега е така, само че артистите, които тогава бяха по-близо забъркани, всички пораснаха и всеки са си в път и смисъл. Бунтовника беше, че по-често при нас също няма вече. Наско си е все още при нас, при смисъл минава доста често. Сега може да ходи по други студия, други колеги, други лейбали, но минават главно и през Шано. Сега има даже още един сингъл с Атила, който готват. Не знам дали има някаква така информация извън нашия кръг, но... Мисля, че той беше споменал. Готвят, да, готвят си те нещата. Момчетата при мен ще се правят, ако не всичките на 100%, много голямата част, но може всичко да се запише при мен, не се знае смисъл в нашия студия. Едно време, брат, нямаше толкова много медии, нямаше толкова много наплив на различни артисти, такива, онакива, според медиите пуснати, тогава беше истинско, брат. Ей, сега, понеже много мешилка, и много хора се объркват, брате. Други хора ги хващат и им казват, абе тук това по-добре го направиш. И той понеже сега не се е виждал и не е правил някакви неща сериозни. И си казва, бе мамка му, то може би е прав. И така си губи таланта. Но бъде. Сега идват и нови имена, които ще минат също през работилницата. Така но, да го кажем, тяло... лабораторията или мейкрума, както да си даме башна. Машинизма. Да, на машинизма. Но като цяло всички са заедно. Точно така, всичко е едно. Шано Крю, Прим, Бунтовника, Макина, Монката. One Love, MC Атила, Римак SBM, Фога, Софи 1000, Алекс Мол и още много семейство е голямо. Герата, хейтери. Герата! Респект, братленце! Не забравяй! Така. Добре, как се появиха псевдонимите? Ами SBM дойде точно това на времето, понеже, както каза, той бях соло в училището. И умишлено SBM... го забавих това въпрос, малко добре, да размешвам. Значи, SBM, да го разтълкувам веднъж завинаги, е така в ефир.
първото наименование е Small Big Man. Малкият голям човек, защото съм малкият, виждате, 57 кг съм. И така просто малкият голям човек, защото си правя всичко сам, писалири като сам битвето, намерил съм си по някакъв начин сесия, това беше надъхало и малкият голям човек. После направихме Манагуа и когато станахме вече Шаран Кури, реших, че това ще е Смайл Брадър в Манагуа. Усмихнатия брат на Манагуа, разбираш. Ама абревиатурата си остава така, не? Да, да, SBM и така. Това общо взето. При мен историята е малко по-различна. Правихме фристайлче в една градинка и дойде един човек от Видин, Биската, респект брато. Yeah. И дойде и ми каза, абе ти си голем римак, разбираш? И аз такъв седа и викам, какво е това римак, бе? И то ми го обясни и последния начин. Не знаеш, вика на тъпи човек му каза тъпак, на смешен човек му каза смешник. Ти поне римуваш и римак и оттам, братле. Яко, но? Ти поне викари. Това е много яко, братле. Да, добро, добро. Добро. Добре, айде сега един въпрос специално за те. Имаш ли, нали ти заговори за битовете, че сам си правиш така и говорихме преди малко и за барлогата, че ти си магиосника там с колбите. Да. Имаш ли скрити оръжия от към хард и софтуер и кои са учителите за теб при създаването на музика? При създаването на музика? Еми, какво ти кажа? Кефа се, примерно, Funk Ducks пак, Death Squad, много също много неща, които ме кефат на Jay Dilla битове също, DJ Premier главно, Ириза. Признавам си, Premier и Ириза, това са двете кълба за мене, които много съм пропътувал между двата полюса. Двата свята. Да. Някакси най-ново мега. Знам, че са адски много хора, които правят битове. Така е, че питам за те първосигнално, които ще Word Finesse също много дори неща имат. Дяволски дори неща имат едно време. В смисъл Word Finesse е брутален също. А от към хард и софтуер какво ползваш? От към хард ми винили EMC M50 смисъл. С падове, EMC Clavier, EMC 2 синтезатор. Едното е синтезатор, другото е MIDI. Още нямам MPC, имам планово обаче да премина да работя изцяло на MPC. Не знам до какъв период от време, но съм се насочил главно на там. И че за сега кълт съм здраво. А учил ли си музика някога да свириш? Не, самолко си правя нещата. Доволен си от резултата, това е важно. Доволен съм, виждам, че има и много други доволни. Да, гледаш и хора има край тебе, значи всичко е наред. Всичко е наред, да, върват нещата. Не винаги съм вдъхновен, не винаги съм в най-голяма добрата форма, но тогава не правя битве, казвам го за второ интервю в живота си. То не е редно, бе, като цяло не е редно. Когато това го няма, не правя битве. Не е редно, постоянно се вдъхновение, си иска да бързо. Черпа вдъхновение от стари неща, черпа вдъхновение от моментни състояния. От момент състояния, главно също преживяване неща. Вече съм и семей, ние ми нова муза, така смисъл и любовта с жена ми, към детето ми, понеже има дъщеричка и така и нещата са много такива навързани, как ти обясня. Едно време бяха малко по-други източници, сега вече се промени и от това. Но музикалното вдъхновение си остава. Готиния джаз, бавния буст, тежкия. Това почва да се лечи в битовете, между другото, което не е лошо в никакъв случай, напротив. Мисля, че единството, което мога да се учупи е да станат малко така по-легнали, като такова, че идеите пак ще към... Ще следиме, бе, то ще стане, а той ти не знаеш. Очаквайте, и аз не знам. Илья е много прав в момента, и аз самия не знам. Добре ли са на интуицията си? Тъпчиме пътеката, когато стане време, викаме отзаде. Еми да. Валяка да измаже, да изглади хубаво, знаеш. Ще ви постави. Ще да ви пренем. Добре, а при тебе съответно, от яд ли пишеш по-често или от кеф? Коя емоция по-често те кара да... Виж ми, Кава, кои са най-големите лирици за теб вън и у нас? Ако нещо пропуснеш, ще ти напомня. Хубав въпрос. Да, малко голям, ама. Първата част ще ти отговоря, братле. Нямам някаква конкретна емоция. Просто обичам да пиша. Дори, ей така, за да изливам мисли, независимо ли съм преживял. Най-разбира се, всеки го знае това. Болката винаги те кара да пишеш най-много, защото тогава емоцията е много силна. Обичам да пиша просто. Други лирици, които ме вдъхновяват, това е Риза, Джиза, неизменно. Раким също ми допада много. Вчера пихме кафенце, пий с брато. Но общо взето това е отговора, брате. А в България има ли лирици, които им правиш ебал? В България MC Атила, задължително Лукан, Лукан прошот ми е група, SBM ми е любимото MC. Ама много са, не мога да бъда конкретен да кажа с един човек да израза цялото мнение, за което ми задаваш ти този въпрос. Но са много, има много. Вече за писатели такива неща. Не чета много книги, но тук там е прочитам някоя друг ред, за да се вдъхнува. Добре, да. Най-вече обичам български поговорки, много ме вдъхновяват като цяло, защото това е много години, много хора са го казали, това е факт и съм го преживял, и съм го видял и съм го използвал и е ставал много добре.
Супер, слушаме малко музика, пак ще се лафим. Peace, yeah, yeah, yeah.